I go hard in the motherfucking paint, nigga. Извинете, имах някакъв проблем. Фрапсах крашна, ние играем от 11 минути, а клипа е само 4 минути, не знам. А пък аз ти узнах само. И аз се чудих, що не ми лагваше ако. Разбрах. Аре, тук нека да те издълбая на къщата в някоя такова, много ще я. Е така, ето тук да започнем работа. Чай стрепа, на крава. Крави... Workbench. Workbench. Значи аз имах два и направих workbench. Абдилям заради. Дирect купай, ма не знам. Малко тъма нещо. Дарк... Дарк Юра. Ето тук ще. Ти ли пропуска да намерим Дарк Юра? Че той аз намеря. Ние сме на едно. Беби зомби. Аре един торч. Аре още един торч. Чай ще... ще... къде? Ще е това. Ай, Да кажа тричка. как се правише печка. И сега, ще кажа на хората как да се прави крафтинг. Ето вижте как се прави крафтинг. Виждате? Значи, ако не знаете как се прави крафтинг, слагате 3 такива. А пък ако не знаете бутон как се прави, ето така вижте. Цялото го по средата. Ако го слагате на друго място, не може, само на средата става. А да Зомбенци. вижте сега. Как се пие вода и така. Ето. Бача аз не мога. Как се правят, ако не знаеш как се обработва дървото с пълни мобове. Ето така се обработва. Да. Ей, не го обработих, че. Ако е най-лесният начин да убиете приятеля, знаете ли как е? Е така да го изгорите с торч. Ай, сега мисли. Да, аз не мога да кланя на ленда, защото бил клаймат от друго. Ако имахме TNT да гръмнем цялото такова ще има яко. Някой има ли гъмбала? Колко? Барут! Gunpowder power. Gunpowder! Гъмпауър! Гъмбал пауър. За да ми е по-удобно да ли си удрям главата. Не следвам. Милена Там. Брод. Окей. Ама в Майнкрафта. Какво е това, бе? Колко? Кикна ли те не? Шо София? От София съм. София. Аз някой ден Христо, като дойда в София някой. Едно, две, три, четири. Вана. Вана як ще да ми дадат. Човек! Днеска, значи, нали, влизам си в информационните там, да си видя клиповете, нали, да видя дали въобще някой ги гледа и познай. Имаше 7 гледания. Да. От мене са две. И от Коки едно. Коки! Колко пъти гледа клипчета? Не знам, не се сещам.
Един, два. Само един път може да се гледа. Не е вярно. Да. Ама в смисъл трябва да имате регистрация. За да го гледате. И да излезе, че е гледано. Сега ще оправя малко пащурката. Не е задължително да има регистрация. И то взе... И ти си мила родино. Ако не знаете българския химн, какви българи сте вие? Какво? Ако не знаят хората българския химн. Честно казвам, аз не го знам целия, ама. Защото никой аз не го знам. Горда стара... Често ска. Ти знаеш ли го е, Дани? Да. Горда стара планина, бри, Дунава се не е слънце, страти огрява на старина планина, нова родина. Ден рай, своята хубавата прилиса. Ау, направо. Джони! О, брат, по да го правят капал. О, да? Или да го Чай, направя. ще махна факшена и ще крият на нов. Що? Не дей! Ще си загубиме къщата. Ще загубим, като се загубим, ще намерим. Ама няма да бъде да четем в нея. Карай. Какво карай? Там има не. Чак сега само, вижте какво е. Kit Master. Ей, след един час. И щях да го фърля в лава. Или да го дам на някой. Аз там съм за хомна, от че няма проблеми. А, добре. Ама майче няма да може да живееме там. Ще мой. Не дей го маха! За ко? Тук аз тук не мога да клана, бе. Няма клан имаме. Ами ще грифа тогава. Еми. А. Не, в друг сервер. Аз ще направя такова, е. Факшн. Да, ма аз трябва да ливна тъс. О, трябва ни един акаунт. Ладна, майче. Да. Се оправи сервера, ладно. Без флаг forever. И кой просто да вземе двума? Майко сега дано да снимам, защото там числата в ФПС-то не ми излиза. Въобще не ми излиза. Това е зле. Имам си едно ликълце. На което ще спиме всичките. Как се поберем? Ще качаме на мечка. Не бе, ние сме дребни, бе. Не сме едри. Не, джогови ще ми се пълни с дома брони. Чънковете. Какво искат айрон, бе? Правя една айрон кирка. Никой. Айрон кирка. Аз правя само една айрон кирка и ето ви. И да... Ето айрон. Вземе. Те. Кирка. Чувам още. Да, хора, това беше за нас от този клип. И със сигурност, точно сега, ето сега, след този клип ще има друг. И довиждане.